Здравейте, хора! Аз съм Антуан БГ и днес ще отваряме Алпропак. С мен е Мартин БГ, както виждате. Здрасти. И както казах, че сме... Това не е Алпропак, а още. Още не си го спечели, сега ще покажа. Да, да, знам. Аз знам как се печели. Айде, добре. Как? Какво е силна? Кой е силна? Айде. Айде, бъде. Така. Знаеш какво? Айде. Пази се, нали аз ще го направя, аз ще го направя. Абе ти си. Може да мана за раното, защото... Не бе, нямам батерия. Колко батерия имаш? Много малко, 4%. А, това е лесно. Това е много бързко. Чакай, откъде пак знаеш? Фак! В коса. На коса бях. Айде бе. Прекалено силно го направих. А, добре. Не знаеш. Ама защо 6? На мен ми излезоха 5 такива. Ух, за малко беше да излезе. Абе. Не, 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 тук пропусна. What? Ела си късмета. Да, направи го. Айде. Първото съм аз. Първото си ти. Yes. А, чакай, си носи ми на кака. Айде. Дай, цъкай. Чакай. Не, той има само едно човек. Не, не. Чакай, но бе, на тебе ти беше повече. Чакай. Три, едно. Пази се, пази се, късмета, късмета. Аз всичко ще го направя, чакай. Ама аз съм... Чакай, не, аз да ти покажа откъде. Пази се, пази се, отдалече. О, фуфана. Спор. Но два. Нито един. И да нямаше нито един зла... такъв, нали се сечи? Червен, но пак добре, пак добре. Да, бе. Пак добре. И определено беше добре. Абе, дай. И пак ще... Не. Не, не можеш вече. Че... Информ искаш ли? Ай, да. Аз съм пара. Ай, го. Пара информ с нас. Ай, аз се сега може да ще снимам. Айде да снимам. Да знаете, хора, аз ще снимам на една нова игра. На коя ти? Това е много яка. Аз се сваля. Сваляй го. Аз на... Антуане! Не иска да направих 20 абоната. Да, стигам. Да, обаче някой се отабонира, но все пак стигнах до чак. И... Ти не си каза на хората, какво ще правим, нали? Не. Не, това ще бъде чак утре това нещо, хора. То утре, бе. Утре, бе, сега. А че нарежда си аз? Колко трябваше да се береш? А, ти слели се. Утре, утре започвам. Ако ме купят, хилови чувачи. Е, чака. Е, от тук, е, това мога да е. Малко сме им камера. Не, защо мога да е? Е, тук по средата ти стига да го бия. И да му да оцели. Оцели. Аз, айде. Сега първи съм аз. Чаба, чаба, чу! Стана... Континю. Аз съм първи. Добре, ти цъкаш това. Так, добре. Добре, даде ми пари. Ще искам да че... Видим. Си видим... 19 лева отдигнах, хайде. Той искаше и брата да вземи, ама няма да стане. Кой ще вземе? Пази сам. Белерин. Ау, Белерин. Как ти излиза, бе? Цъкни Арсенал просто. В Арсенал и Ерби. Ако не излезни Белерин, вече ще се учи. Кое са? От коя лига беха? Отпрем. Чакай. Ай са, на първи постоям. Пази се. Постоям. Пази ще имам. Ерби. Да, да, Ерби, да. Ау! Абе, това му е, защото има... Его, его! Айде! Чакай да му видим статусите, бе. Спринт, да си ще... Да го видим ли по-евтино? Лесно. А?
Дальше могу. What? Чакай, белерин, белерин. Хайде бе, той един белерин. По-добре. Добре, по-добре. Същия. За 15 струва ли си? Не знам, я да не го. 15 да, минус 2. Да, взимаме го. Да, взимай го. Айде. Може ли да отворя един пропак? Добре, ще отворим един пропак. Айде. Кой какво цъка? Аз цъкам open pack или всичко да. Така, чакай да... Какво бе? Абе, ти... Ама чакай бе, да се слава белерин. Много си нахалям. Човек, после се слага белерин. Така аз правя, защото ни дата кака смет. После ще слага? Да, после, го слага, после се слага, ти не знаеш ли? Искам да видя белерин. Значи, стрингтът на тош от Power му е повече кросинга, а Awareness и Long Pacing е повече на този пич. Опа! Мани се. Белерин, го остай всъщност, ако искаш. Но само ти казвам, че така да си взимам късмет. Добре, аз виждам кой пак събира. А, да, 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 да. Кога ще събери се тук? Не знам. Айде, Белерин, чакай, чакай да опитам. Сега нали знаеш, аз започвам от ляво. Добре. Го батва много. Изглежда много като един футболист, ама не се сещам как се казваше сега. Е, тук няма да е Силва. Айде на вас. Няма да е Силва. Ама, айде. Знай си, бе. Знай си, знай си. И да, сега ще снима, сега ще изиграем какво. Ти си играеш, аз. И сега, той се оттегля, той се оттегля. Отегляш ли се? Ем, добре, айде да приключвам сега. Да, надя... Чакай, за да играем. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, спустите клип от този канал. Това беше всичко от нас. И чао! Чао!